where you can leave your car without paying a И fine. здравейте хора, аз I'm съм going to solve that Мистер problem Геймс. Днеска ще and make some money at the same играем time. паркинг симулатор. First, I need to acquire an area suitable for markings. Тук трябва да направим цялата година и основно играта се играе относно управляващите на паркинг. И защо някой не го изчисти? Имам 5000 долара. Репутацията пада като чиста. Това е найс. Айде бе. Надявам се играта да ми хареса. Доста е готина. Първо тук ще го се чиства, това ще го ставя за после. И това е нашия компютър. И нашето столче. Така, 500 долара за спусне до паркинга. Тук не мога да цъкам. Аз задох 500 долара, но трябва май да разчисти. Не знам. Да. Така, много кук. С Майкъл Джордан, глед. Защо не тръгна? Добра. Great. Now I can buy a couple cans of paint and mark it up. Аз тук вече мога да цъкам. Я явно трябва да купим 16. I have to wait for the courier and unload the goods. Trash will significantly diminish the reputation of my parking. I should keep it clean. Майкъл Джордан! Колкото знам, ето това трябва да ми дойде, колкото знам. Трябва явно да говорим. I've got to keep an eye on business. Много скъпо сте му. 17 долара. I'll find the delivered goods on the warehouse shelves. I need to apply paint and create a parking slot. All right, we're waiting for our first clients. Вече ни пише колко долара, колко хваня място, колко пари на час. 12 долара на час. Репутацията ми се дига. Искаме някакви глупости. Ще заприлича това на парк. Не го виждам, ама ще заприлича. Все някога. Here come the first clients. I can get paid when the client checks out. Той така става. Гледате? О, от 20 метра. Аз съм професионален. Така по-бързо. То май репутацията се ми стои като мръсно. Не знам. Всъщност. Да. Седи ни като мръсно. Моля, аз къде съм минал. Имаме 100 долара и
репутация. Така. И я да видим какво имаме. Малко. Да видим хората. Имаме фермер. Доста добре светитовка няма. Има и някакъв лазер. Да го изпорим. Не мога да ги махна. Нита мога да ги махна с лазер. Не бях. Ето! Това, колега. Hey! Get the hell out of here! Вие како бега? Мале! Джумани! Не Джумани. Таа баба се напила. Така, пияната баба. Що тук е? Така. О! О, влезна! Хора, влезна от тук, 10 точки! Удари! Това бе! Трябва да се върнем и да видим какво имаме. Извинете, хора, имаме бариера, кристалации, лампа, такава никакви. За нищо. Само за лампите имаме пари. Доста хора се събират на моя парк. Явно трябва да ги внимаваш. Хора, защо така бе? Какво ще правите? Хора, нахвърляйте никога, ама никога куци на земята, моля. Мали. Това ще влезе. Не точно. Така. Доста хора идват, все още имаме $100. Ето тук може да видим колко долара е на час. $12 на час. Така ще е по-лесно после. Да видим в тази кофта. Може да събираме букук от кофта. Доста е лек този букук. Как го метна. Моя има репутация от кофта. Пак някой пръст. Hey! Get the hell out of here! Ти не се ли научи, бе? Удари. Не мога да го довърша. Има хора. Не искат. It's a good idea to spruce up the area. It would add to the reputation and increase the price of a parking space. Маля 47. Задържа се в движението. Защо? Нямам думи. Все пак е симулатор, да не очакваме хора. Най-хубавите графики от симулатор. Да, имаме някакви думи там. $47! Има $200! Това е много. Като за начало, колкото знам, че е много. $200. Пак се мърсиха. Те не са ни. Мале, аз мисля да спирам на тази игра. Искам направо да хора за баскетболист. Няма ли аз къв съм? Няма ли? Бързината. Да видим сега колко дойде. 47 пак.
28. Излагат се господи. Това стана много напъткано. А не, аз... Hey, get the hell out of Те here! не се научи. Те не се научиха тук да не мърсят. Моля, аз съм гениален. Използваме това място отзад. Махаме предните и слагаме просто назад. Така имаме много повече пространство за още буква. Или като те, където ми драскат последните буквици. Имаме сега бая място. Плюс. Да намуча. Тъмва се. Не знам колко хубаво ще се вижда на вашите екрани. В екрана. I've got to keep an eye on business. Ехо, тази си тръгна без да плати. Още един си тръгна без да плати, ай съм го изчезна. Не знам колко хубаво ще се вижда на вашите екрани, но имаме фенерче. Малко ще се вижда колко. Толкова $47. С този господин е повече, а госпожа. Добре, аз мисля да видим какво можем да си купим. Тази бариера е хубава. Да си купим. Ето тази. Защото е така да не ми бягат клиентите. Да купим една лампа. Май още някой си тръгна да излъпва това метър. Тя малко да светлям. Защото лампата е не знам къде мога да се светлям. Може би тук да светлям много. Да светлям. Само жени? А не, не жени. 43,6. $46. 41. Хора, напишете долу в коментарите кефи ли ви рата. Ако ви кефи, пръснете лайк бутона и пишете един коментар. И чакаме видеото. Значи на нашата бариера. Hey, get the hell out of here! Бездомника! Да, тук е бездомник. Сега ще те снимам за пратката. Господине, специално за мен новините, новините. Снимайте го това и го махайте от държавата. Но хора, сега виждам, че имаме още една боя тук. Ето си ме забравили. Боя. Ето си ме забравили, ето я виждата. Първо бариерата ще сложим. Хората да не бяха. Така. Така. И явно тук може да поставим. Това е тук. Падна. Защото е така и не може да бяга. Без да си бъдат. $47. Ще чакаме и ще затворим бариерата. Така. Затворим бариерата. И сега да сложим тази боя. Има още едно парко място. $327 имаме. Да видим колко много неща може да си купим. Значи все още не да си купим тези неща. Лампа, където ще си купува и да видим тези. Ще купува
Ще ги редувам. Така, 27 лева. Има ли чакащи? Има. Да, 47 долара. Само 47 лева. Ти ако си с 38, махната света. 48. Не с 38. Чакаме. I've got to keep an eye on business. Аз не мога. Само до тук мога да излеза. Панота. Нищо ще прави долу. Без домник. Тя сега като лупна по главата. Да, Hey, get the hell out of here! Гласявай се, лапа. Бати го предвидиш. Гледай. Аз той дикчан. Така. Взимаме си го. Имаме две лампи. Само че поръчах една. Нищо. Какво да стане? Аз мога ли тази? Той гледа. И тук. Да, малко да пърху. 47. Така, първо още. Красно. Така ще ви видим. Ще стане много красиво. Така, вадим в номера. Забогатяваме. Ще е проблема. Ще го взимаме. Трябва да видим по паркинга колко е чисто. Така. Къде ми пишете 13, там 16%, че е мръсно? Къде ми пише? Няма да разгледаме колко ще ви. Ето тук що някой си хвърли. Гледам. Понятно. 12% все още е мръсно. 48. Лайкси. Това малко не само където тича метър на 50. Hey, get the hell out of here! Ще снимам за малко да... 37, ще слагате си. Там бях. И сега ще го няма. И тук. Второ ниво отключих. Второ ниво отключих. Да видим какви неща са отключили. Имаме 513 долара. Вече става ден. Имаме такъв стопер за изгледат хора. Стопера, където да спира колите. Имаме ограда. Аз ще спира от нея. Нейси. Разпът. Да си хвърлят в кошчето. Да, ще купа кафе. Даже повече искам да купа, но нямам парите за повече. Ще купим една това, айде. Да видим какво ще ми даде. Пак 14 къде? Хайде, най. Кръж. Мога да избира къде са тези 14. Ето, добре.
Сега би трябвало малко по-хубаво да се вижда, защото вече е ден играта. Да няма някъде по пътя. О, бит! Ще те лупне! Хайде. Излагат деливарито ми иде. Така. Двете кошчета и едния стопер. Кошчета, я да видим къде може да ги поставя. Най-насякъде. Посмахам. Посмахам ми дразка. А тук може. Great. Now I know the basics of the parking business. Time to get the money bags ready. Сега то ще го лупна. Така ще го лупна. Той е надраска. Гати. Бати. Ай, няма да казвам. Графит минус 50. Махам го. Първо графита махам. Има ли друга път? Така ще го залупам. И то няма да му знае откъде му да ще го лупаме по главата. 4 човека искат да се изнасят. Мали, сега колко пари ще съберем? Колко пари ще съберем? $60! Много. Много пари. И сега да сложим и помощи, да кажем. Мислиш, че най-ефтиното? Айде на скъпото! 14,45. Не е симетрично. Точно. Yes. Оцелял съм. Така. И сега седим и чакам. Ще се опитам хора повече видя да снимам. Чаката. Защото това я време да съм снимал и съжалявам. Не съм снимал бая време, просто нямах време. Да снимам и нямаше на какво. Той си свали по някакъв. Съжалявам. Така. Сега ще снимам повече. Това не си с кошчета. Това са само за украс. Няма никога. Hey, get the hell out of here! Така ще го залупам, че... Да, баба! Уж, не съм. $50. 60 най-ново. Кой ще нададе над $60? Кой ще ни даде над $60? Кой ще е там човек? Ето ми сложих стопер. На скъпото. Значи един стопер е $100. Почти 600. Което се равнява на 5 стопера. Так, не защо така. Трябва се някога да се спази. Не само. Този голф се тръгва. Как го стовари?
Аз не съм ви чил. Този голф си тръгва и да видим колко долара ще ме вземе. 46. Значи имаме за 6 такива стопера. И то ще хубаво. Което ми харесва. Защото сега ще съберем 100 долара. Ето 100 долара имаме 700. Значи едно парко място и ограда ще вземем за нея. Не, значи чакай да го помисля. Едно такава. И всичките пари. Ето остава. 700. И после оградата ще вземем. Ограда после ще вземем. Ето това. Hey, get the hell out of here! Погледна почва да свети, ребят. То не е за това. Да се вижда, че все пак е. I've got to keep an eye on business. Имаме мисия да съберем 10 000 долара. Това е първият епизод, ще правим по епизоди, хора. И ще снимаме повече, ще се опитам да снимам повече. Това бипни и ще бипна в гроба. Чакай, значи сега бързо да ги поставим. То къде ще паркирам? Да, паркирай си. Айде, на скъпото. Дали ще го довършим? Добре, бе, хора, поне съм скъпото. Да, караме. Имаме 200 долара. Искам храсти да купя. Нямаме много пари. Ще ги похарча за... Мисля за ограда да ги похарча тези 300 долара. Ама я да видим какво ни дава оградата. Плюс такова експириенс, така да кажем, и по-хубаво такива да купим. Трички. Ама те не са почакали минута, почват да бипат. Така, в България ще чакат по 10 минути. Който бипне 10 минути. Пак той. Hey, get the hell out of here! Няма да ми дреска, маха. Нали си помисля. Деливър. Ако ви харесва хора играта... Аз къде се учих? Ако хора ви харесва играта, пишете долу в коментарите и оставете ми лайк. Пак имам една боя в себе си. Пак не съм ги използвала. Пак губа пари. Така, тези да поставим. Сега и боята. Не прави тъстъм.
сравнително. $51. 48. Имаме $300. Които ще ги похарчим за стопери. Много стоперите. $60. Много парички. И после за ограда ще похарчим да ми влизат. Но, а тази що не мога да го взема сега. Това първи халика да е. Имаме $400. Да. Ще не имаме $9. Ако изпрат батериите на фенера си там. Защо трябва да зарасне? Hey, get the hell out of here! Деливърито не идва. I've got to keep an eye on business. Да греете. И само жени. Да взимаме конищата. И ни трябва точно колко, значи 1, 2, 3, 4, 5 конищата, $500 ще ни трябва. Това ще бъде днешния епизод на Паркинг Симулатор. Надявам се играта да ви е харесала. Ударете лайк бутона, пишете долу в коментарите и не забравяйте да се абонирате. И чао, чао!